на 88 година. Вие какво си мислите? Айде сега, момчета! 1, 2... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Това е! После си ти. И аз съм Теомория! Йо-йо! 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 Специалната еми от нашия брат. Поздравяват всички гости, които са уважили неговия чичо. И за всички комши от Марина Бара. Най-много за Гелето Резача. Айде за нашия батко, за Гелето Резача. Специално за всички гости, които са уважили неговия чичо. И за бате Гелето Резача. За Гелето Резача, Романе. Хайде Геле, хайде Геле. Hegelenske hayri romanen, hegelenske hayri romanen, hegelenske hayri romanen, hegelenna. Oh, sa, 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 sa. Yo, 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 yo. Yeah. И така, поздрав специално от господин Васил Карадая и Яшаве. Президента на ромите, да бъде жив и здрав за абитуриентката, за най-готените родители. Също така поздравява майка си, за Юлия специално. И много поздрави за най-красивата абитуриентка специално, за Райна. С кечека непобедимите. Айде, шампиони по желание. И от двата Гелето за своята любов. Обира Гонцари. Айде! Диджей. Айде, батко!
силата и аз. 1000 пъти настоявам да звучи на макс. Исус си качвам 5 евро само за талант. Само за президента, музикалните гиганти. Айде президента! Йо, йо, йо! И от Пате Гелето за неговата любов специално. Специално за президента на ромите. Специален поздрав само за най-красивата абитуриентка. Зарайна, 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 Райна, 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 Райна. Стола Бармани и Лига, поздрав специално от Кака ми Елисавета. Поздравят всички братовчери. Също така за най-хубавата абитуриентка, за най-красивата, за Райна. Също така за братовчеда Методи и за неговата съпруга. И за най-големия, за батко Сотир и за Стефи. И Зурна Башалена пожелание. Айде Зурначи. Йо! И Зурна Башалена. Мировните кендеридиридиридира. Такти, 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 аха, се. Такти, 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 такти. Ой си първо ниво, туме си трета класа. Ри, до, ри. Айде машино, сила! О, до как ли сме да бъдат специално за абитуриентката и за най-готените родители и за най-готения кавалер за Алига! Йо! Айде шампиони, яше фамилияки! И за батко Сатир специално ми принцеса, ми храница. За най-добрия майстор за батко Сотир. Будушманя мани сила, агана не гради кена, подкерада согеньо. За най-добрия майстор за батко Сотир. Будушманя мани сила, агана не гради кена, подкерада согеньо. Е Сотиренске согеньо. Варе, варе. За най-добрия майстор в Европа специално за батко Сотир. Хайде саре, сокерено варе. Хайде саре, Сотиренске. Хайде саре, сокерено варе. Яше Сотиренски романе. И декене деданда. Майстора скете генела, хайде, де. И така тук влиза батко кларинета, само за най-добрия майстор, хайде Тео Машино. И сега, модро специално от батко Сотир казва за Коло.
За човека с най-голямото сърце. Наистина е така, батко. За Шаро Груп и за неговото рамо специално. А батко Сотир казва за Люси, за Люси, за Люси, за Люси, за Люси, за Люси. И така, дами и господа, 50.2, брат. Ladies and gentlemen, за кладенеца, който не пресъхва. Това е батко ми Коло. Айде, Коло! Рака, ца, ца. Рака, ца. Батко Сотир специално за Коло, за Шаро Груп и за неговото рамо, за Люси специално, за най-годината жена специално, за държавата.